Каракуда Кючек, тематична е. Абе, ти в плейлиста ли си ги имаш? Не, някакви в YouTube гледам. Откъде имаш такъв добър интернет? От Телепор. От какво? Теледор. Теледор долу. Вече влияе тук, че да отворим на... Само статик да си намерим, да сложим да се снимаме. Напред липка. Напред липка как играл с лук. Значи... Така и така не сме платили на шарения. Трябва да поставим условия. Ако не сме на един до друг, нема си плащаме. Аз съм за! За обществена поръчка ще е, нагласено. Значи шарени ни тегли последни и един до друг.